Здравейте, казвам се Виктор Поляков и съм управител на агенция Nest ООД. Днес бих желал да ви запозная с една интересна възможност за съхраняване и обогатяване на вашето състояние, а именно чрез инвестиране в сертифицирано сребро на кюлчета с честота 99,99. Химичният елемент сребро на осозначение АГ е преходен метал с пореден номер 47 в Менделеевата периодична система на елементите. Той е с бял цвят, красив, с метален блясък, спада към групата на благородните метали. Среброто има най-високата електропроводимост сред металите, лесно се подава на обработка и се използва в електротехническата, електронната промишленост, както и в бижутерията. Среброто е познат на човечеството метал още от най-дълбока древност. В Египет още фараон Менес Сука се определил отношението между цената на златото и среброто. Архимед определя наличието на сребро в короната на сиракузския цар Хиреон посредством относителната плътност. През средновековието алхимиците са го олицетворявали с луната, като са му давали и съответния знак. Името на държавата Аржентина идва от латинското име на този метал – аргентум. Испанските конквистадори са смятали, че там има големи залежи от сребро. Среброто се използва за сечене на монети още около 700-та година преди Христа от лидийците, но под формата на златно-сребърна сплав – електрон. По-късно хората започват да го рафинират и да секат монети от чисто сребро, като много народи са използвали среброто като основа на монетарната си система, така наречения сребърен стандарт. През 19 век много нации, сред които САЩ и Великобритания, преминават от сребърен стандарт към златен стандарт на националната си валута, като през 20 век той бива заменен с други механизми за стабилност на националните валути. В съвременният свят среброто се използва като ценен метал и сребърните кюлчета имат код за валутата XAG според ISO 4217. Името на английската валута лира стерлинг отразява факта, че първоначално това е била една тройунция сребро. Изразът стерлинг е свързан с състава. Стерлинг силвър е сплав, съдържаща 92,5% сребро и 7,5% други метали, обикновенно мед, като стандартът за стерлинговото сребро има минимална проба за чистота 925. Характеристика на кюлчетата сребро. Сребърни кюлчета се предлагат в различни размери и форми. Но както при повечето суровини, и тук важи правилото: колкото са по-големи единиците, които купувате, толкова е по-изгодно за вас. Можете да спестите пари чрез закупуване на големи количества сребро на кюлчета, защото пропорционално се явява по-ниска цената за унция. Поради по-ниската стойност на среброто към златото, повечето компании сами отливат собствените си сребърни кюлчета. Най-скъпи са иновациите в сребърните кюлчета, които са предназначени за пазара на подаръци. Малки кюлчета с тегло 5 грама и дори 1 грам основно се предлагат на клиенти от САЩ, които плащат 7-8 пъти по-висока цена от действителното съдържание на сребро. От друга страна, най-евтините кюлчета са големите, така наречените Good Delivery сребърни кюлчета, които са с тегло от 1000 трой унции, т.е. около 32 кг. Тези кюлчета се отливат от една малка група признати производители и имат гарантирана чистота от 999,9 сребро, което означава 999,9 на 1000. За разлика от златото, този благороден метал се продава от професионални търговци в Лондон и Ню Йорк, двата центъра на професионалния пазар. Чрез онлайн търговията на тези 1000 унциеви кюлчета възниква и спот цена. Това е цената, която може да се намери във вестниците и в интернет. По-малките инвестиционни кюлчета, продавани на дребно,
и използвани например в химическата или соларна промишленост, често се отливат и от тези големи сребърни кюлчета. Това е причината тези кюлчета да гарантират най-добро качество и най-ниска цена. В търговията на дребно има стотици различни видове и размери инвестиционно сребро на кюлчета. Но за европейските и американски инвеститори най-често срещаните сребърни кюлчета са тези с 1 унция, 10 унции или 100 грама. Всички кюлчета с малки тегла се изработват от големите 1000 тройуйцини кюлчета от производителите и се етикират с името на рафинерията, брутното тегло и честотата. Сребърните кюлчета с тегло 50 или 100 тройунци се произвеждат и по технология чрез екструдиране. По тази технология се произвеждат и детските играчки, чрез нагряване и натиск материалът сребро излиза в желаната форма на кюлче от дюза. Този метод позволява кюлчетата да изглеждат чисто и перфектно. Въпреки това в миналото е имало случаи, когато измамници са използвали образуващата се технологично кухина да бъде запълнена с много по-евтиното олово, а сребърният материал да го обвива отгоре. От друга страна, големите 1000 тройунциеви Good Delivery кюлчета се отливат, което прави повърхността им да изглежда уникално и до някъде зърнеста. Това ги прави много трудни за подправка и манипулиране, а този факт не остава незабележим. За разлика от 1000 тройунции сребърни кюлчета, във всички останали по-малки кюлчета и монети е включена допълнителна такса по производството им и за покриване на допълнителните разходи. Освен това се добавят още допълнителни разходи за дистрибуция при търговия на дребно, което също гарантира, че вие плащате много повече, отколкото е спод цената на среброто на професионалния пазар. За производствени нужди се предлага сребро, произведено по специална технология, във вид на сребърни сферички, гранули, в разфасовки от по 20 кг. Използвайки този материал, се пести както материал, така и от допълнителни разходи по ненужното топене на тежките кюлчета. Инвестиционното сребро като средство за най-добро капиталовложение. През последните години инвестиционното сребро се открои като един от най-печелившите ликвидни и нискорискови инвестиции на световните пазари. В България ролята на метала сребро като част от инвестиционния портфел на българина започна да добива популярност през последните години. Чрез инвестицията в инвестиционно сребро можете да получите многократно по-висока възвръщаемост на капиталовложението си от, например, влагайки определена инвестиционна сума на срочен депозит банка и очакваните падежни лихви за периода. Среброто като борсов материал е много търсен и използван от промишлеността, т.е. неговата ликвидност е висока. Инвестиционното сребро – по-доброто капиталовложение. Денят е 8 май 2003 година. Цената на среброто е 124,52 евро за килограм. След 3 години, на 23 март 2006, цената на среброто достига 317,56 евро за килограм. След още 4 години, на 31 май 2010, цената на среброто достига 488,35 евро за килограм, а на 27 март 2011 цената на среброто стига връх от 1026,81 евро за килограм. Коя инвестиция ще даде по-добра доходност? Лихвите по срочен депозит или вложението в инвестиционно сребро? Отговорът е ясен, нали?
Ние ви предлагаме една инвестиция от производствената палета на бутиковия производител на сребърни кюлчета. Фирма Doduco, Германия. Natürlichen Ressourcen zu schonen, werden in der Scheiderei von Doduco die edelmetallhaltigen Produktionsrückstände recycelt und dem Fertigungsprozess wieder bereitgestellt. Doduco ist heute eine der größten Silberscheideanstalten Europas mit einer Kapazität von 500 Tonnen Silber pro Jahr und international zertifizierter Silberbarrenhersteller.